качества и много умения и въпреки лошите метеорологични условия по време на турнира показахте издръжливост, бързина и лидерски качества. Ние от ръководството на Национална спортна академия Млади таланти видяхме много таланти на терените тук и благодарим, че бяхме заедно и споделихме този празник на футбола. Призива ми към младите футболисти тук е: побеждавайте, но не на всяка цена. На вашите години победата и падането в футболната среща е изграждането на вашия характер и умения, които ще ви направят победители, когато пораснете. Слушайте вашите треньори, те са вашите победи. Аплодисменти за всички малки таланти тук! На треньорите ще пожелая крепко здраве, много успехи, победи и най-вече ви пожелаваме деца. Деца, които да спортуват. Видяхме различни интересни стратегии и показахте, че работите много усърдно. Аплодисменти за най-важни хора в футбола! Родители, на вас пожелаваме здраве, вяра в децата, повярвайте в треньорите. Те са част от успеха на вашите деца. Това са вашите родители. Аплодисменти за всички тях, които ви подкрепят. Искам да благодарим на община Стара Загора в лицето на кмета Живко Тодоров. Да благодарим и на съдиите за професионалното отношение и гъвкавост, които показаха и бяха част от турнира. А те бяха Димитър Жеков, Пламен Загоров, Христо Костов, Даниел Ненчев, Димитър Неделчев, Виолета Лазарова, Станимир Стоилов, Костадин Керацов и Костадин Йовчев. Аплодисменти за тях и техния професионализъм. Да благодарим на медицинския екип Мария Маркова, Стела Тошева, Росица Царева и Денислав Китов, които се погрижиха за децата в сложни ситуации и за късмет нямахме сериозни инциденти. Пожелаваме бързо оздравяване на футболистите от ФК Фортуна, които се разболяха, както и на детето от контузията от ФК Раднево. И знам, че всички бързате награждаването. Сега ще поканя господин Йордан Димитров от Национални спортни турнири и господин Колю Колев, директор на Дюш ФК Верея, като домакин на турнирът. Заповядайте, моля. Готови ли сте за награди? Аз нищо не чух. Вие чухте ли нещо? Да, готови сте. Да започнем с голмайсторите. С голмайсторите. 2016 година. Мариус Пахиев от Христо Ботев. Заповядай тук. Аплодисменти за Мариус. Голмайстор от набор 2015. Деян Николов от Фортуна. Набор 2014. Александър Гачев от Берое. Набор 2012. Кристиан Гешков от Локомотив.
15, добре, почвам от най-малките. Валентин Недолчев Траяна. Аплодисменти. Набор 2015. Митко Николов от Берое.
нищо не чух. Готови сте? Четвърто място, набор 2016. Футболен клуб Верея с треньор Стилян Колев. Трето място, набор 2016. Футболен клуб Траяна с треньор Стилян Нейчев. Заповядайте! Честито, Траяна. Второ място, набор 2016. Футболен клуб Христо Ботев с треньор Стоян Москов. Заповядайте! Първо място, набор 2016. Локомотив Стара Загора. С треньор Иван Петров. Заповядайте. Осмо място, набор 2015. Футболен клуб Верея с треньор Стилян Колев. Седмо място, набор 2015 с футболен клуб Локомотив с треньор Павел Драгоев. Шесто място, футболен клуб